Както знаете, дами и господа, аз съм дългогодишен преподавател по национална сигурност и автор на книги в областта на националната сигурност. Само като погледнах, току-що пътувам от Велико Търново, от моя избирателен район, само един поглед ми беше достатъчен, за да разбера, че това е изключително професионален взрив. Самия факт, че има много тежки поражения навътре в централата на РЗС, включително после ще видите от към пресцентъра е напукана стената, показва, че тук са работили супер професионалисти. В България подобен взрив може да бъде изпълнен, организиран и изпълнен от не повече от 7-8 души. От тези 7-8 души шестима със сигурност работят в спецслужбите, така че аз категорично заявявам, почерка, който аз виждам в момента, е на специалните служби. Това е мое категорично твърдение на експерт в областта на националната сигурност и аз искам тук управляващите да вземат някакво отношение и да направят разследване. От тези 7-8 души, които могат да направят толкова професионален взрив, шестима работят в специалните служби, в държавните служби. Правете си съответните изводи. Това е, което мога да кажа. Кой офис на ДСБ? Офис на Сливница. Офис в Илинден. Чакате ли още подобни взривове или други актове на агресия? Ами от мутри, които управляват, какво друго може да очакваме? Те използват мутренски способи. Така че очакваме от мутромилиционерите всичко. Доцент доктор Атанас Семов каза, че очакваме охрана и очакваме някакъв знак от страна на управляващите. Някой от тия мутри се появи тук и да даде някакъв знак на обществото, че смята случая за важен. Вероятно няма да се появят. Така че аз не очаквам да ни дадат охрана. Очаквам може би още някой взрив. Но пак казвам, търсете изпълнителите в ДАНС. Бивши ли настоящи служители? Настоящи служители в ДАНС. Шестима души там могат да направят този взрив.